Община Враца се включва в най-мащабната национална доброволческа кампания «Да изчистим България заедно». Инициативата ще се проведе на 16 септември събота от 9 до 12 часа. Целта ѝ е за седми път да се обединят институции, неправителствени и бизнес организации, както и доброволци в името на каузата за по-чиста околна среда. Във връзка с реализирането на кампанията, Общинска администрация Враца се обръща към жителите на града и населените места на общината, ръководствата на учебни заведения, учреждения, политически партии, неправителствени организации и фирми да вземат активно участие в почистването на обществено обособените територии в общината. Събраните от почистването отпадъци трябва да се поставят в съдовете за битови отпадъци или в чували до тях. Премахването на дървета и кастрането на клони може да се извършва само след разрешение на отдел публична инфраструктура и околна среда към местната администрация, съгласно наредбата за изграждане и опазване на зелената система на територията на община Враца. Всички желаещи да се присъединят към кампанията да изчистим България заедно, трябва да заявят своето участие, както и предпочитана територия, която ще почистват на телефон 092 62 22 61 или на сайта на Община Враца. Раздаването на необходимите материали за почистването на заявилите желания за участие чували и ръкавици ще се извършва от днес до 16 септември в кабинети 8 и 15 на първи етаж сградата на Общинска администрация.